Twitter, Instagram, Minecraft, на сервер. Това е на една 15 прилириса, защото да можем да свикнем малко да играем на този. Да играем на 15, но може да свикнем, нали? Но все още не сме намерили, така че може да се запазвам, че естествено. И ще ви служа, като има лично интересно. Е, между другото, кажете здрасти. Здрасти. Ако стигнем 10 субскрайбера, Данте ще направи канал. И ще кажа първо. Искате ли? Не. Да видим дали ще успеете. Айде, то не че ще стане ден. Ти не искаш няма стане. Да. И окей, ще се... Това е къща за сега, като не съм избрал. Вече. Малко. Къща така. И малко съм пуснал за Бу. Да служа. Се върна, като... Да почнем да тренеш. Не пусна байк. Това малко ще тренам. Не знам какво. Ти не е един Бугерия. Не. А ето, вече Живко е гей. Живко, можеш ли да разкажеш за това? Дани, кучетата връщат ли се? Ами ако е било? Човек, тук знаеш колко стана, бе? Това ще лесна за малко. Окей, всичко се оправи. А чай. Този не сме направили, че се да спомня. Ми да, точно. И ние особено как сме далече. Що ма банно е? Банната на Живко влизаше в твой профил. Но? Гошо ще влизаше в акаунта. Че да... Ето и анбаннат се. Мегабос. Що да го баннаш ти ли, бе? Тебе те баннахме, за да не ти вляпах. Да, ма значи не го ли си го? А, ето го! Еми наклоня на бан тога. Ще го банна към да се изплаши. Чакай, е, не можа му да опиша. Има крипър, ела. Ти къде се спомват? Я, дисконек, дай дисконек. Чакай. Дай да влезе. Окей. Вече ги няма. Тебе трябва да не идва, защото има кемпфайер, какво ли няма. Дай човек, аз се чуя къде се спамват, виж колко е свет. Те откъде идва. Аз имам гама, не мога различам. Еми да, ама ти как ще скочат от там, те не им позволява такова. Сикиш, ела да помагаш. Къде бе? За остро още не е готов.
Или вече е готов. Той обеща, че няма влиза по чута акаунтите. Бе, кой боли глупа от този блока? Ай, пак се спамва тива. Човек, виж колко мобо има на моя айланд и виж на твоя колко. Ендермен! На високо. Не мога, ендермен! Ай, Абджане, го ви са Живко. Живко! Давай. Дай ми тъпия меч. Взел си ми диамантиня меч. Помощ! Аз съм го баннал. Унбан, не го аз му влял от акаунта и да си върна меча. Не съм го баннал там. Той унбан на Дживка. Чакай, идвам. Влез във водата, голод, влез във... Вика да ти амбана попа и да ти везе от... Вземе меча, бе. Меча, диамантения и диамантената кирка. Диамантения меч, диамантената кирка. Чай ти диамантената кирка... А, типа на... Как флексвах с нея на някой, ти ми я взе. Косе. Иска да го амбане ти от... Не, няма. Дънбан, никога да ми върни тъпия меч, бе, брат! Ама не, бе, бе, това е баннат от Майнкрафта! А, тот сервер ли е баннат? Дискорд? Да. Чакай, сега ще му гля от акаунта. От Майнкрафт. Той сам ще той, ще се обади. Къде че е му името в Майнкрафт? Чакай, Мегабос 12-16-16. Мегабос е 12? 13-14-15. Това ли? Да. Главно мали е първото? Да. Не, всичко е малко. Дай хвилно е малко. Може би малко е малко. 2 сантиметра. Приятният добрия. Приятният добрия, аз съм го приятел в тези. Ош! Абе, той е Живко, от дедо иде, бе? От спирката ли? Отдолу, отдолу. Бе, скелета от целия един дъл. Дал на ти отида за скелета. Не, не ще се замени. Хора, аз се изгубих. Кума шиба си! Извинявай, бе! Не го шиба, ама с пъдачка не го има. Хора, аз се изгубих. Hello, she's my friend. Забрай го от другото, бе. Hello, that is my friend. I've got to talk to you again. Не са питай. Жена ми иска да лична карта. Но съм там човек. Hello, that is my friend. Кажете? Роналдо не може да играе. Какво да кажете ми, че са... Да, ти замеси ли си? Мале, ма и на мен почна да ме лага. Кой е замесен? Въй! Това е Живко. Аз и Даниел сме замесени, не ли? Той ми е хвърлил всичко в... Той ми е хвърлил всичко. FBI опера. FBI! Къде ти го е хвърлил, бе? В океана. Сега нямам нищо. Я му проведи... А, добави го в групата. Добави го, аз. Ти бат. Кауайн! Защо се пише Гошус? Я знам, намерих с къща! Уу, дади!
почвам да бегам, бати. Бати, това е нашия остров. Майко, нашия ма блок, но много добър. Ей, Авджане, я погледни под водата, то нашата река допълне на такова, на драма. Ти малко имаше 6 дата. Hello, this my old friend. Мастер, аз не играя с това аутист, расист. Какво направя? Почвам да бегам, бати. Почвам да бегам. Не бе, що не играеш с него. Защото такова... Защото е расист. Не бе, не че е расист. Той... той и онзи... Раскалски, Глаоски... Но обижа, че съм бил турчин и такива, като тъпя Живко. Ето в нашия клас има някаква половика, че не от Турция просто. Какво е вашия клас? Едно момиче казва Садила, половика от Турция, после вика, че не. Значи от Англия. Значи от чужбина. Пойди-ка чуш, че хората отидат в чужбина. Това е тази държава. Няма такава държава. Не дължи да има. Ей, косе! Бада I knew it, I was a bit. What? Я не знаю! Сложих дърт блока и той моментално... Да, сложих дърт блока и моментално стана. Благодаря за... Виж копа, трябва го тъй да не се качват... Той е мега бос. Почвам да бегам. Ето тук е Sugar Cane, ако сте, чакай. Не бе, и така просто го слагай. Ей, тук чакай, на нивата не го... Да, под водата не идват много. Да, знаете, в момента не играят на мегабос акаунта, в момента той дойде от него и сега не са мега. А, ти ли, окей. А, ти ли, окей.
почвам да бегам. И той почва да бега, пате. Я го добавя и ти, бе, в групата да го чуем. Ще му забрай гласеца. Не мога. Кринджа, бе. После, да, бе. Да, на спирката. Долу на спирката. Къде на спирката? Аз спи малко. Давай, Абджани, що пропусна, да ви се обадя. Това викаш? Що пропусна, ви се обадя преди малко. Не знам. Е, жалко. Call me daddy. Бат, никак идахме от тениса и... Пана на Лази беше пуснат от I love you anymore. Моля? Моля? Някой от вас има ли мишока за приятел? Не, май. Да, мисля, че го имам. Мишока, дайте. Махнете го. Не ти го. Изпълнайте живота се. Оня, вика ми спри. Вика ми чакай ма малко. Майка ти жива, майка ти жива! Моля, излез с колата. Митович, жи молко ви сега. Не, бе, чакай сега. Като вънка мега мазен студ. Ало? Да говориш с Костя? После, Живко иска да говориш с тебе. Агирвай, Амарум. Какво то е? Какво си повикаше? Герва Елмарум. Абе, Виктор, да спахнем с цената. Почвам да бегам, почвам да бегам. Вика, ги давай от Майлум. Почвам да бегам, почвам да бегам. Почвам да бегам, почвам да бегам. Почвам да бегам, почвам да бегам. Значи, Коси, ако не ми върнеш диамонта, ще те намеря и ще ти еба майка. После, Живко вика. Живко, Але, щабам на... Нещо попитам тази чакане, но върнеш диамонда, ще направи нещо на небоже. Ще пусме член между на майка ти. Кол се Живко вика, че просто иска да играе. Да, просто иска да играе. Плюс да пакам те ти ба майката. Има тайни места, скрити, смисъл. Скри си всичко. Кой ти? Не, той. Чек, има някакви сандъци. Дани. Чек, какво ми казваш, че е човек? Дани. Човек, има някакъв скрит чест. Мене... Дани. Той вика, какво му бойка жов на Даниел чест. Дани. Кой е, кой е? Искаш ли... Чек, мене ми омръзна да се занимавам с Живко. Да, окей. Okay. Искаш ли след този сервер, например, да си направим наш сервер? Не, може да се занимава с теб. Абе, чекаш. Викам да се направим собствен сервер, Дани. Имаш 5 дни темата. Абе, те разам. И Велин. Не, беше Велин. Беше Велин. Емо и Гошо, да. Емо, Гошо, аз съм Джам, ти и Вайло, ако ще играй. Той майче няма. Ей, Вайло, внимавай. Да, знаете, има такова. А, ти кълто е най-с. Живко има още такива места, дето си ги е скрил дяма, с нещата, значи... Мисля, ето, тук се е скрил. What? И кво има вътре диаманти? Нищо, ма стига да има още такива. What? Аз се чуя този как има само два честа и тъй. Искаш да протърсим, да притърсим тъй. Ами пещерите кво? Ага, ела. Ей, ами аз сега не мога, шо... Плена. Така е по тия стомове. Не само вода. Искам да направя една така пула мъжичка педмичка, да знам. Ще има 300 така. Да, ще къде с... Чакай сега. Абджане?
Ти имаш си ютуб канал? Не. Жалко. А, имал ли си? Кажи, скоки момента си от мен. Чакай, между другото, Суволво на колко от кабана, бе? Не знам. Не. Ти от колко километра е Варна от вас? 60. Ама тото е дълго. Раз е 35. Еми, значи има към 100 км. Жива на 100 км си. Ето сега. Окей, хора, пускам пак, в смисъл, плейвам видеото, тъй че 3, 2, 1, 6, 7 и 1. Не, роли беше толкова малък клипа. Не. Не. Значи аз снимах по-рано. И смисъл, ползвам го, спирам го, изпочвам го, пак така. Ще го едитне просто, да. Е! Абе, режи го на части, разбираш ли?